Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще гледате Transform състезание. А именно през определено време, колата по време на състезанието не се променя в случайна, дали ще имам късмет или не, ще разберете след като изгледате клипа. А ако желаете още подобни състезания, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз съм първи до мегата. Моля ти се, кажи ми какво да си взема. Ами добре, ма това е трансформ, нали? Аз мисля екземпуар. Или екземпуар, или Zion Cabrio, или не Cabrio. Екземпуар ще взема. Аз ще взема екземпуар също, защото ми се кара повече. Зайона ми писна. Много е немощен. Той като тебе. Немощен, ама като пуснах записа и само губиш. Мегата си изкриви гумите настрани, между другото. Мисля, че можеш да го правиш наистина, ама ако не те мързи. Май той заради колата му, бе. Тук колите са, смисъл, в 5M обикновено сървърите всякакво има различно управление. Смисъл? Говоря, че ако ги сравнява от ролплея. Защото в ролплея всичко е пипано. Както и тука. Добре, пистата ми харесва поне, защото е някаква... Не е толкова пипано, колкото в ролплея със сигурност. Да бе, знам. Там са по-балансирани. Колкото съм го карал, не мисля, че има някаква разлика. Абе, то това един... 2-3 трансформа има до края. Малко са. Ама е голямо, това е на обиколки, нали? Не, гледам. Виж апдейт, о, има нови апдейти! Мисля, че знам за какво става дума, ама ще погледна се пак. Добър вечер! Добре, пахвам го. Тихна! Ако сме... Не, няма да тихна сега. Ако тихна, но сами днеска няма да спе да тече. Грейт! Изтървах го! Събата и течено за живота. Не съм гел по имена на това. На Майли Зайрос. Ще аз газя този път със сигурност. Газия, монстре. Ева да те премача, бе. Атка. Мегата, какво е взел, бе? Пате, вие взимате слимстрим от мен. Всъщност това, доколкото знам, че е една от най-бързите спорта. Мисля. Не съм 100% сигурен. Когато си играл много и варех, ти чита за моя пацан. Че много я. Леле. Аз тук знам какво ще стане. О, тук е вече с... О, тук имаме допирни точки, Васе. Да, ще ми тупаш задника. Не зад. Гледай, си изпусах чекпоинта. Гледам, дано ми даде нещо. Гледам как кара, бе. Локус! Локус, какво е това, бе? Савана, оляля. Не! Не, теникията! Ще премажа всичките! Теникията на... Ще премажа всичките! Айде! Монстрите ще те баннат. И сега, kick from server. Ако баннат наистина... Не мисля, че банват за това, че си бутно някой. Бах ти трактора мръсен. Аз не ги направих питване, бери, аз ги добрях отзад с лак. Различно. Не, тоягата ми се подхлъзна! Някой с мотор, инхалатора. Бата, той с мотор не мога да се състезава. Не ме ръгай! Мотор ме ръга! Ау, игра! О, супер клан офрод. Ще щупа нещо. Айде, задвижи малко, бе. Леле, аз тук на Tokyo Drift си игра. If you wonder, if you know. Мантинела! Ще дам една мантинела сега, като излезем на пъти. F620, добре. Аз съм с Тайфун, между другото, което не е лошо. Ама за тази писта е ужасна. Леле, има някой с училищен автобус. Той няма училищен автобус, има затворничество. Так, не, някакъв друг е. А ви има ли Хикс Буст? Не, няма. Аз съм с някакъв много скапан. Не на обиколки. Да му се не види и тоя с мотора ме предсака. Монстъра наближава победата. Дано се спънеш, дано. Не, ти си с... А не на обиколки, бе, Василе. Добре. Rapid GT.
Точно ме зарадва. Хихихихи. Его топич с мотора. О, то мотор има бък. Има бък на задната гума, ес. Малко го ударих, без искам беше тука. Колата ми беше отскочила във въздуха. Взех го първия завой като тебе, Васе. Уча се от най-слабия. Добре. Четвърти съм, имам време. Мега е с бушче! Мега е с бушче! Кой е втори? Иска, кой е? Колата... Не завива! Сериозно ли не зави и не зех? Нямам думи. А чакай, това е рад байка, бе! Това е да го карах предното състезание. Нямам думи за тая кола. Пич! Зави! Леле, тоя мотор! А, говори ми! Помете сам, yes! Стига, бе! Най-накрая! Сериозно ли? Саваната. Не, по-добре от саваната, защото си любите назад. Искам мотор. Бих приел... Моля ти се. Стратум. Ох, стига бе. Стратум е ужас. Нямаш късмет днес към, а? Никакъв. Мале, само гледам как ме настигат горе по секундите. Аз малко пъкъпнах. Бате, не мога да вдигна повече от 90, ти ебаваш ли се? Не е чак толкова бавен стартум. Или ти катериш? Катерия? Но аз не вдигам 90 като катера. Не ме интересува. Аз съм със спортна кола, така че... Аз съм трети. О, път! Пак се ударих. На пътя ми дава офроуд, на офроуда не ми дава. Чакай също, продължавам офроуд. Между другото даде ми Санчес, което е на практика GG. Ако... Три обиколки е, добре, имам още една. Има шанс да стана по-назад, има шанс да стане и по-напред. Няма шанс да си пари обаче. Кой ти каза? Дай му колело на монстра, дай му колело да му плюя в очите. Няма колело, но мога ми даде май трактор. Масакро, рейскар, добре. Ако ми даде трактор, това вече е проблем. Не, искам utility truck да те боли. Какво е това, бе? Яба, ебах ти широкия мотор. Това, какво е това, бе? Кой би го карал? Чисто си идеш ли голото, има някакъв чар. Але, монстър е много напред. И ми го даде на добра зона, yes. Да, на най-кратката зона. Не, на тази зона няма чакъл по пътя. В смисъл, има чакъл, ама не... Я да видим! Само изглежда като чакъл. Булет! Добре. Ще настигна втория най-вероятно. Дай му! Теки път ме е страх, като взимам този завой, защото наистина има опасност да се изпусти. Аз се ударих! Не да го изпусти, аз се ударих в табелата, защото колата ми не зави. Майко, това едва му го държах. А, това вече е чакъл. Така. Идва смяната. Тази смяна ще реши всичко. Тази смяна ще реши просто абсолютно всичко. Дали ми 500 експири, 50 не видях. О, ти даде, бе! Гризли. Гризли ми даде. Това не е това. SUV. Стига, бе! Само на мен ли ми дава някакви... Ама от старите SUV-те, които не са толкова бързи. Но определено е най-бързото от старите, така че няма лошо. Как да коментирам? Не, саваната много ти помогна в началото. Саваната направо ми изкири си. Гаунтлет класик! На тежката част, дето се изкачва. Няма да... Бе, аре ще го кажа. Най-много ме изкири това, че изшибах мегата и хората. Аз защо, има някакъв специален звук на двигателя. О, а тя са пипали гризли. Мале, това беше накосно. Това със сигурност е пипнато гризли. О! Контендър! Няма ли да ми дадеш нещо лошо? Аз се боря за... Аз едно лошо нещо няма. Надявам се играта да ти даде пеша да ходиш на края. Аз се боря за втората позиция. Майната ми, така ще ме биете всички. Всъщност да ти кажа с тази предина, която имам дори пеша да ми даде да карам... Мате, не! На тия завой гаунтлет е отвратителен! Вижте са направили май платено купуването на... Козметика за колата. На тоя му даре мотор! Комет Сафари! Мотор и Комет Сафари! Йес, ще завърша с Стромберг, човек! Най-доброто! Няма, той е с мотор! Стромберг... Стой тука! Стой да те шибам! Мога ли да пуцам? Дай му на Стромберга! Дай му на Стромберга! Най-легендарната кола! Не! На Стромберга! Стой! Айде!
Stromberg, Stromberg. Буклук му дай, буклук му дай, моля ти сега. Аз финиширах. С Stromberg-а финиширах. Не, то пред мене. Не знам какво му даде. Ранчер! Ужас! Е, няма как. Не! Брат, аз съм обречен на буклуси! Ало. Топич пропуста. Не! Моля ти се, не! Виж го камерагъл, бе! Той обърка! Трети съм! Честито трети. Ще се самоубия. Добре, определено разбрахте, че нямах много късмет. Все пак успях да завърша в топ 3, надявам се да сте доволни и клипът да ви е бил интересен. Ако е така, искате още подобни състезания, не забравяйте да чупите лайк бутона, да се абонирате, ако сте нови в канала. И ако желаете да има нещо специфично на GTA, може да го напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!